пробва все пак след почивката, но това влизане на Божиков остави своята, своето влияние в развитието на този матч и проблем за Генов. О, какво е изпълнение на Гъргоров! Истинска футболна класа видяхме тук от Емил Гъргоров. Можеше да видим не само първия гол от първата шестица в плейофния кръг, но и най-красивия гол в кръга до тук при малко повече късмет за Гъргоров в 50-та минута на матча. Най-футболното положение, как тази топка избита от защитник падна на левия крак на Гъргоров без никаква подготовка от въздуха. Прекрасно воле на Гъргоров. И топката срещна на прешната града на Баривера, който гледайки и от този ъгъл повторението няма. Това е възможност сега за гостите. Справя се Локомотив в защита. Ще успее ли да изнесе топката в предни позиции? Да, може би. Романов показва скорост отляво. Ще трябва да се огледа за помощ. Вижда в дясно, където Тодоров се е включил. Тодоров от движение. О, красив, красив преход от защита в нападение на Локомотив София. Завършил с хубаво воле на Йордан Тодоров над вратата, но отново Локомотив София бе отбора по-близо до целта си. Впечатляващо бе изобщо изнасянето на топката от Локомотив София. Много бързо Романов проби отляво, гледа се, видя включването на другия фланг на Йордан Тодоров, прати топката много точно до него. Тук добра възможност за гостите сега. Отдясно директен удар към вратата. О, добър рефлекс на Божидар Митрев. Този път Страхил Попов като че ли реши да изненада на Митрев. Условията бяха такива, че той може да търси и центрирана, и удар. Направи второто. И тук комплиментите са за Божидар Митрев. Да, топката бе над главата му, но си изи... Васев ви показа камерата. Но... В последните минути Литък се успява по някакъв начин да задържи топката в половината на Локомотив, но това от друга страна може да бъде тълкувано като удобен момент и за домакините да покажат скорост при контратаките. О, какъв хубав удар! Отново от дистанция на Румен Руменов. Не бе толкова далеч на Руменов от изпълнение на своята идея. Позакъсняха малко футболистите на Локомотив с това да му попречат. В последния момент Бранеков, виждайки опасността, се хвали на шпагата. Топката буквално облиза и докосна горната.